Доктор Вълканова, искам да започнем с един прост въпрос, който всъщност не е прост никак. Двама души седят на една маса. Единият говори, другият мълчи. Какво се случва между тях? Случва се война. Тиха, невидима, но война. И най-тъжното е, че и двамата смятат, че губят. Защо война? Единият просто говори, другият просто мълчи. Защото за единия, нека го наречем Марк, говоренето не е просто предаване на информация. То е начин да усети, че съществува, да се чуе собственият му глас, отразен в друг човек. Когато тя не отговаря, той не чува само тишина. Той чува: не си важен, не те виждам, не те има. А тя? Елена? За нея тишината е кислород. Не е студенина, не е наказание. Тя буквално се нуждае от тишина, за да функционира. Всяко взаимодействие е разход. И когато той говори повече, за да запълни мълчанието, тя се изтощава по-бързо и мълчи още повече. А колкото повече мълчи, той говори още повече. Омагьосан кръг. Това звучи като двама души, които правят всичко по силите си и точно това ги разрушава. Точно така. В психологията го наричаме емоционална асиметрия. Не лоша воля, не и липса на любов. Просто двете нервни системи работят в противоположни посоки. И никой не ги е научил, че разликата не е дефект. Тя е просто разлика. Но хората живеят с тези разлики с години. Женят се с тях. Как стига до там, че разликата се превръща в пропаст? Когато спрем да я виждаме като разлика и започнем да я виждаме като атака. Когато неговото "разкажи ми как ти беше денят" вече не е покана. За нея е изискване. И нейното "трябва ми малко тишина" вече не е нужда. За него е отхвърляне. Всяко от тези малки неща по-отделно е нищо. Натрупано за 10 години, то е всичко. 10 години. Точно толкова е продължителността на брака, за който ще четем. Книгата се казва "Парадоксът на болката". Вие сте я чели. Какво ви е останало от нея? Останала ми е сцената с чинията. Елена ми е чинията, която е вече чиста. И я ми е пак. Не защото е мръсна, а защото в това движение – вода, сапун, ритъм, тя се е върнала в собственото си тяло за малко, докато той говори зад гърба й и думите му падат върху нея като пясък. Тази сцена е в първата глава. И мисля, че всеки, който я чуе, ще разпознае нещо в нея. Или себе си на нейното място, или себе си на неговото. Затова тази книга е важна. Не защото разказва за Марк и Елена, а защото разказва за езика, на който хората, които се обичат, понякога спират да се чуват. И ако успеем да го назовем, дори само да го чуем, вече е различно. Доктор Вълканова, благодаря ви. Преди да влезем в текста, искам да кажа на всички, които ни слушат, че доктор Вълканова ще бъде с нас във всеки епизод. Всяка глава ще отваряме заедно с нея, защото тази книга заслужава именно това. Някой, който да ни помогне да видим под повърхността. Удоволствието е мое, Деян. И нямам търпение да видим на къде ще ни заведат Марк и Елена. До следващия път тогава. А сега към предговора. Прекарал съм последните 10 години в наблюдение и изучаване на онова, което се случва в малките тихи пространства между двама души. Онези моменти, които мнозина пренебрегват, но които разкриват най-много за човешката природа. Като запален изследовател на семейната динамика и човешките отношения, съм се потопил в стотици истории на двойки, които търсят изгубеното щастие, само за да открият, че точно това щастие е било тяхната най-голяма преграда. Написах тази книга, защото нашият свят е обсебен от фасадата на благополучието. Но дългогодишните ми наблюдения и изучаване на психологията ме научиха на един болезнен, но освобождаващ парадокс. Щастието често ни държи на повърхността, докато нещастието е единствената сила, способна да ни свали в дълбокото, където душите ни най-накрая могат да се докоснат. Тук ще се запознаете с Елена и Марк. Те са олицетворение на милиони семейства, хванати в капана на несъвместимостта на темпераментите. Той е екстроверт, чиято жизнена сила идва от външния свят,
а тя е интроверт, чийто свят е изграден от дълбоки вътрешни пластове и тишина. Ще проследим как техните защитни механизми постепенно ги отдалечават един от друг, докато съдбата не ги среща с най-тежкото си предизвикателство – общото страдание. Тази книга е за тези, които се чувстват самотни в присъствието на партньора си. Тя е за разбирането, че болката не е краят на любовта, а често е нейният единствен автентичен език. В тази книга ще забележите нещо необичайно. Всяка сцена е предшествана от кратък психологически анализ. Направих това съзнателно. Човешките взаимоотношения приличат на айсберг. Това, което виждаме и чуваме, думите, жестовете, скандалите е само малката част над повърхността. Под нея обаче се крият огромни пластове от несъзнавани защити, минали травми и сложни механизми на оцеляване. Тези кратки анализи са вашият ориентир в лабиринта на човешката психика. Тяхната цел е да ви научат да виждате подтекста, онова, което героите не смеят или не знаят как да изрекат. Когато четете за мълчанието на Елена или за гневния изблик на Марк, анализът ще ви помогне да разберете защо това се случва. Искам да развиете наблюдателното око, с което да погледнете не само техния живот, но и своя собствен. Защото само когато назовем демоните си с техните истински имена, било то проекция, триангулация или емоционално наводняване, ние придобиваме силата да ги управляваме. Тази книга не е наръчник за щастие. Тя е покана да погледнете в тъмното, защото там, където щастието се е отказало, нещастието е оставило нещо много по-ценно – истината за това, кои сте. Това беше предговорът на парадоксът на болката. Запознахте се с света, в който ще влезем, и с въпросите, които тази книга си позволява да задава. Следващия път доктор Вълканова и аз ще ви въведем в първата глава. Там Марк и Елена ни чакат на една маса. И нищо не е просто. До следващия път!